Хора, знам, че отдавна не съм снимал, но нямам време. Искам също да ви кажа, че ако някой иска да му направя интро, да пише долу в коментарите, ще му го направя, когато има време. И да, това ще. И сега в момента ще играем Снейпио. Не знам как точно се произнася. Затова ще я сложа в... Няма да слагам даже в описанието, но в заглавието ще я сложа. И да, нека да си играя. Мисля, че с интернет, но тя не е. Это доста добре. Кати. А сега, как ще го вземем? И се. Така. Ето се казва да намажеш. Така. Че на първо място съм. Вижка. Какво не е. Където го процаках. Не го процаках. Айде, ела сега. Мисля да снимам пак на някоя игра, може би другата седмица, тази седмица сигурно ще правя интрото на тези, които искат. Най-големият ми рекорд е към почти 3000. Килогария, така. Не знам просто какво да говоря. Заради това през повечето време мълча. Мисля, че тази игра е онлайн. Но не. Тя да беше да е онлайн, да не, аз нямам проблемата на мобилни данни, които много бързо биха бля. Се процак. Какъвто да процак. И това ще е за този клип до скоро.